И като влязаха в лодката двамата, Исус и Петър, вятърът утихна веднага. И вятъра насрещния стана вече попътен. Що? Защото Господ влезна в лодката. Но той контролираше времето, в което ти да останеш сам, за да те види къде си, за да види какво става с тебе. А онези, които бяха в лодката, му се поклониха и казаха: наистина ти си Божий син. И като преминаха езерото, дойдоха в Генецаретската земя и когато местните мъже го познаха, разпратиха по цялата околност и доведаха при него всичките болни и го молеха да се допрат само до полата му, на дрехата му, на робата му. И колкото се допряха, се изцериха. Допреш ли до нас, ще бъдеш сене. Всичките. И нямаше нито едно условие за изцерение,